Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа едни страхотни парени питки, които приготвихме, когато бях на гости в предаването Гозбата на България по телевизия Евроком. За нас това беше предизвикателство, тъй като нито аз съм правил такъв тип хляб, нито пък водещите и един вид продукцията ни предизвика да видим дали ще се справим. Получиха се уникално вкусни и директно им казах, че тази рецепта влиза в канала, защото си заслужават и искам повече хора да си ги приготвят по правилният начин. Ето тук пред мен вече съм си подредил необходимите продукти, които са супер семпли. Ще ни трябват само брашно, вода, мая, която може да бъде прясна или сушена. Долу в описанието ще оставя грамажите и за двата вида, според това какво решите да използвате. Сол, захар и малко олио. След като ги замесим, ще ви покажа всъщност как става попарването и изпичането. Ако използвате инстантна мая, няма нужда да я размивате предварително във вода. Ако използвате прясна и държите да го направите, просто сложете малка част от водата и една лъжичка брашно, размийте и оставете за 15 минутки, за да шупне. В случая с инстантната пропускам тази стъпка, разбърквам добре, за да се размесят сухите съставки и правя малко кладенче по средата, в което сипвам топлата вода. В случая аз използвам топла вода, защото в помещението ни е доста хладно. Брашното също е ледено студено, тъй като беше в колата допреди малко. И по този начин искам малко да забързам всъщност втасването, тъй като ако сложите ледено брашно и ледена вода и за 4 часа няма да ви втаса тестото, а все пак не искате да си прекарате целия ден в правене на питките. С помощта на дървена лъжица леко поразбърквам и когато се събере, т.е. се овлажни изцяло брашното, ще го прехвърля на плота и започвам да го умесвам. Ако разполагате с миксер, може да го използвате. За 7-8 минутки тестото ви ще е абсолютно добре умесено. Ето може да видите как брашното пое водата и сега го прехвърлям. При необходимост може да си оставите малко брашанце отстрани. Ако ви се получи малко по-лепкаво тестото, да си добавяте. Много пъти съм казвал, че е по-лесно да добавите брашно, отколкото да добавите вода. Така че направете малко по-лепкаво, ако трябва тестото в първия момент и после си добавете колкото е необходимо брашно, но не прекалявайте, за да не ви стане тежък и сбит хляба. Това количество тесто, между другото, е перфектно за работа на ръка. Ако стане вече по-голямо, ще бъде малко по-тегаво. Но ето с тези движения и с тази част на дланта, като натискате в плота, става изключително лесно. Разбира се, ще ви трябват 5-6 минутки, за да се изглади хубаво топката и да се получи еластично тесто. След няколко минутки усърдно месене, тестото ви трябва да изглежда ето по този начин, да се получи гладка топка от меко тесто. Сега вече мога да го оставя за втасването. В купа си слагам малко мазнина, овалвам добре топката също в олиото, покривам с кърпа и оставям на топличко за поне 45 минутки. Ето го тестото, след като е втасало, както виждате, удвоил се обема. Отне около 1 час тук при нас, тъй като е доста хладничко. Изсипвам го на плота и сега това, което трябва да направя, е да го изкарам въздуха и го премесвам съвсем леко 2-3 пъти, за да не се пренатяга глутена и да ми е по-лесно после да го оформя на топки. Но е важно наистина да му изкарате целият въздух, който се е събрал през това време, докато втасва. На колко да го нарежете, на 4, 5 или 6, зависи от това колко големи искате да ви станат хлебчетата. Ако искате да са като малки питки, може да го направите дори и на 8. Ако искате да са по-големи като хлебчета, които да си режете на филийки, на 4 е абсолютно достатъчно. В моят случай аз мисля да направя 5 топки. Като няма да ги тегля, ще ги направя на око. Идеята в последствие е да се изпекат за едно и също време, затова трябва да са горе-долу еднакви. Тук до мен вече съм си подготвил водата, която искам да заври, но тя ще ми трябва след около 10 минутки, тъй като сега, като оформим топките, трябва да ги оставяме на плота за 10 минутки да починат и леко да започнат да се надуват отново. Сега направя едно леко предоформяне, просто за да видя как са като размер и да си станат на кръгчета. Намазнявам си тук плота, за да не ми лепнат в последствие и да мога по-лесно да ги вдигна, когато дойде време да ги прехвърля във водата. И с помощта на дланите ги правя на ето такива дискове по-скоро. Не трябва да са високи нагоре. Мачвам ги и ги оставям да починат. Повтарям същото и с останалите и ще ви покажа след малко как ще ги попарим. 10 на минутки минаха, питките вече починаха, така че мога една по една да ги попаря в водата, която съм си подготвил тук в тенджерата. Изчакваме една минутка само да заври напълно и тук съм подготвил пък една тава с хартия за печене, на която да ги сложа. Фурната ми вече е подгрява на 190 градуса. Внимателно с помощта на шпатулката
Слагам питката във водата, като гледам да не се опръскам. Трябва ти буквално 30 на секунди в врелата вода, като един-два пъти може да я завъртите. Отцеждам добре питката и слагам с красивата страна, която не е напукана в тавата. Всъщност, благодарение на попарването, отвън коричката се фиксира и след като изпечем питките и във фурната, се получава така по-интересна текстура на кората. Не е хрупкава и твърда, а по-скоро, както се казва на английски, chewy. На български, често казано, не ми звучи много добре жилава или дъвчаща се, но английската дума chewy най-добре описва всъщност коричката. И това се използва доста често при бейгалите, които пък благодарение на това, че отвън кората е вече фиксирана, не се надуват много и отвътре остават по-плътни. Тук обаче ще избегнем този проблем, като ги прорежем леко с нож. След като съм попарил всички питки, с помощта на зъбен нож им правя по 3 прореза. Отвътре тестото, разбира се, е сурово. Няма как за 30-40 секунди във водата да се сготви. И след като им направя тези прорези, ще ги поръся с малко микс от семена. Може да пропуснете тази стъпка или да ги поръсте само с сусамче, ако решите. В моят случай това са слънчогледови семки, малко лен, сусамче и малко тиквени семки. Няма нужда да ги мажете с яйце или нещо друго. Отвън тестото е достатъчно лепкаво и влажно от водата, така че ще залепнат. Вкарвам ги в загрятата фурна. Ето как изглеждат питките след около 30 минутки, приятели. Времето за печене може да зависи доста от това какъв размер сте ги направили и от това как пече вашата фурна, разбира се. Аз ги пеках с вентилатор. Ако вашата фурна няма такъв, може да малко да завишите температурата с около 20 градуса. Иначе просто ще трябва да ги печете 5-6 минутки повече. Това, което обаче трябва да следите, е цветът им, тъй като искате да станат с ето този прекрасен тъмен цвят, а не светли. Ако са светли, повярвайте ми, вътре ще са почти сурови към глетави и няма да имате тази хубава коричка. Отдолу също трябва да са много добре изпечени, а не бледи. Сега това, което трябва да направя, е търпеливо да ги изчакам да изстинат, преди да ги разрежа и да ви ги покажа как са и отвътре. Хлебчето вече се поохлади малко, така че мисля да срежа едното, за да ви покажа как изглежда и отвътре. О, чудесно се е надуло. Все още е леко топличко и с масълце и шарена сол е просто нещо чудесно. Уха е страхотно, много интересно, малко по-различно е от стандартният хляб. Рецептата се получава чудесна, приятели, надявам се да ви е от полза и ако решите да си я приготвите, може да намерите всички продукти с техните грамажи долу в описанието под видеото. Там също така може да намерите полезни линкове към някои от нашите партньори, от които, ако имате необходимост, може да си закупувате подправки, уреди и други неща с намаление, благодарение на нашите промокодове. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще ви очакваме отново в следващото видео. Чао, чао!